Човек, аз викам, аз го знам. Знам го това нещо. Набелязваш се и жертва. Много системен подход. Да. Но пък и ние сме издръжливи. Прогоня, примерно в Брюксел, в Америка. Още по-далече. Имай мен някъде. Иди ли ми? Къде искаш? Някъде в Марсилия, може ли? Така, две чаши. Може. Какви плодове има? Няма боробинка. Са зеленчуци и слива няма. Не има кой да смет. Това муце. Съзвим. То половината. Проче, служи ми малко с олио, за да стане на мен. И сол. Ще върви на салатката. Няма да имаш нужда от скъсяване. Аз всъщност тях извинил, за да си го сменя с моето. Ей сега, ще отида до това едната. Пушки му. Обаче с чашица. Ще се подменя. Много накончива. Виж, аз като един по-комбинативен човек ще ти обясня. Ще си вземеш още една чаша. Ще искаш две чаши. И ще си пиш във втората чаша. И сега трябва само да помниш коя чаша да пиеш. Да, точно така. Докато не свършим паметта, ще снимаме. Big Brother, ако сте гледали. Да се върнеш една чаша с бяло вино.